Good morning, students. Sit down, please. Sit down. Today, ще изпитвам, and I don't want to чувам Bulgarian реч. Only in English реч ми отговаряте, okay? Иначе ще има 2 двойки. Thank you. Are you ready? Okay, number. Ivan, do you speak English? Какво? No, Ivan, казах only in English реч. Имаш 2 от мен. Съжалявам. Anastasia, same question. Може ли да повторите? No. Казах in English only. 2. Georgie, do you speak English? Yes, I do. Разгеле. Bravo, Georgie. Congratulations. Well then. Имаш 3. Браво. Така, ученици, без да говорите. Георги, ти готов ли си, бе? Много бързо. Я дай да проверя какво си написал. Най-вероятно пълните глупости. Ами това уравнение си ми го написал. Каква мерна единица? Какво ябълки, круши, какво си открил тука? 25 какво? Еми няма как да стане без никакви мерни единици. Накрая винаги се слагат мерни единици, ученици. Не правете грешка като Георги, който сега ще има -1 точка. Ами тук как се стигнал до този отговор без никаква теорема? Синус, косинус, тангенс, котангенс, какво е това? Виж какво, бързо ми предаваш. Седни, погледни си, провери си и ми се върни. Ами няма как да ти приема този лист. Това е една баница, фърчащ лист и пълни глупости на него. Сядай. Здравейте, ученици, сядайте по-бързо, че нямаме време. Както знаете, краят на учебната година е, това значи само едно. Списъкът с произведенията, които трябва да прочетете за новата учебна година. Започваме с класическите произведения. Казвам произведение и предмета, по който ще изпитвам. Азис Сен-Тропе и Галена Хавана Тропикана, географски разположения. Преслава Водка с отеха, човек и природа. Емануела 20 лева, математически изчисления. Азис Хабиби, арабски термини. Софи Маринова, бурята в сърцето ми, стихийни бедствия. Иване, записвай. Малко по-съвременни произведения. Галена и Диджей Дамян, Welcome to Bulgaria, ще изпитвам на английски тук. Галина и Гия Десита, Симона и Адам, нашата. Тук ще изпитвам по български, синтактичен разбор ще искам. И Диона, Клеопатра, египетска митология, ще искам историята на Клеопатра, подробен преразказ. Това е, ученици, и до следващата година. Иване, какво си чувъркаш пак в носа там, бе? Боже, как отлетя това време, бързо и неусетно. Елте, такива малки зверове ги обучавам вече 12 години. Всички ученици от моя клас ме уважаваха до един. Затова и очаквам най-хубавото да кажат за мен. А сега специален поздрав към класният ръководител на 12 А, госпожа Караманова, ще изпълни Анастасия Димитрова. Тихо. Караманова влиза, пак е в кисната. Това й е девиза. Тука двойка, там отсъствие, хич не и дреме. За нея всички ние сме голямо бреме. Независимо, че беше лоша и зла, понякога имаше и добра душа. 5 минутка пускаше ни всеки ден, а ние тайно искахме от нея да се отървем. На днешния ден мъчението свърши, но най-странно е, че всеки от нас завърши. Аз това ли заслужавам? Аз си знаех, че трябва да оставя в същия клас. Знаех си. Хайде, ученици, строят се по двама за ръка да ви преброя. По-бързо! Георги и Иван, спрете да тичате, ще ви блъсне кола и после аз ще ви лежа в затвора. Ей, значи неразбрани лапенца. Така. Хайде, спрете да говорите, бе, да не съм свирокрутител. Докато не ви преброя всички, няма да тръгнем. То зависи от вас дали ще имаме време за зоологическа градина. Ма така като ви гледам, вие сте за зоологическата градина. Така, започвам да броя. Анастасия. Анастасия къде е? Абе, Анастасия! Какво правиш с тази цигара в устата, бе? Ей, момиченце! Ей, сега звъня на родител. Ей, кой па се е развънял по никое време? Ало, кой на телефона? Ало, здравейте, майката на Георги ли е? Да, аз съм. Здравейте, госпожа Караманова се обажда, класният ръководител на Георги. Така ли, здравейте, госпожо Караманова. И аз се чудя, кой ми звъни по никое време в 8 вечерта. Какво има? Ами обаждам ви се да ви напомня, че имаме родителска среща преди първият учебен ден. Аха, ясно, благодаря. Ало? Георги, класната ти звъня.
Пак ще иска пари за глупости. Ало? Ти да видиш кого виждат очите ми. Георги, как си бе моето момче? Хе-хе, училището свърши и какво? Хайманосваш сега по улиците, скитосваш. Почна да четеш книгите за лятната ваканция. Не си ги почвал. Внимавай, момченце, че като почне на 15 септември, теб ще изпитам първи. Вагабонди. Здрасти, Петенце. Айде ще те оставям и да поздравиш майка си, ей. Добър ден, ученици! Сядайте! Знам, че без стои не ме уважавате. Тей, проверих тестовете от вчера. Никак не съм доволна. Пълна пародия. Има някой тук тей шестица, ама има и двойки. Митко, кой да те правя, бе? Двойка? Една точка не ти стига за 3, ама живота е такъв. Айде, сядай. Една точка? Как може? О, Иве! Браво, моето момиче! Дала съм ти една точка от мен, защото знам, че ти го можеш и се стараеш повече от някои хора. Благодаря, госпожо! Сядай! Хайде, деца, всички заедно. Темпо, Георги, бавен си, темпо. Високо краката, високо. Усмивки, смайл. Темпо. Хайде всички заедно сега. Good morning, oh my god, what the hell is this smell, students? Ама каква е тази воня in this classroom? Ма то тук мирише на dead катерички. Ужас. Open някакъв window, че направо ще се издушиме here. Oh my god, то мирише на спрънджа, мирише на пот, мирише на very bad stuff here. Very bad. Oh my god. Отваряйте the doors, отваряйте the windows, че направо ще се издушиме here. О, леле, вие какво правите, бе, деца? My God! Open the windows, че направо не знам какво ще ми се случи. То направо ми се вдигна, the blood sugar ми се вдигна. Oh my God! Георги, open the window! Направо не знам какво да правя вече. Някой има ли тук ветрило? Ветрило има